казах пред журналист от БТА, една изявление, което самия журналист определи като новина. Но днес тази новина никъде не беше. И сега ще го кажа пред публика на последната ни прожекция в град различно от София. Нова телевизия дължи огромно извинение на Милен Цветков и паметта на Милен Цветков. И мълчанието им в момента е не просто обидно, то е безобразно. Безобразно. Нова телевизия в момента, както видяхте от филма, цитирам Олга Лозанова, е нова телевизия заради Милен Цветков и Гала. Но Гала тогава е ново лице, а Милен Цветков идва като звездата от БНТ в нова телевизия. И нова телевизия в момента е нова телевизия, корпоративното чудовище, което е нова телевизия, заради Милен Цветков. Там, видяхте вестниците, щеше в момента да е най-вероятно TV3, телевизията на Кевор Кеворкян. Тоест, тези хора са там сега, заради Милен Цветков. Вие видяхте ли изявление от нова телевизия след този филм? Няма и да има. Има ли някакво изявление? Има ли извинение към семейство, към нас, към Милен Цветков, към паметта на този човек, който ги е поставил на картата на телевизиите? И накрая той е изгонен. Изгонен. При Лора, защото тя всъщност Лора беше една от основните причини това да се случи. Защото поема рискове. Идеята тук е, че ние искаме да кажем на вас, че всъщност ние искаме нова телевизия да поеме поне част от отговорността, която има към него, а именно да направи жест. Този жест може да се изразява във всякакви неща, включително, ако пожелае, да излъчи този филм. Вие видяхте и финалните надписи с огромни букви, пише медийни партньори. Видяхте ли нова телевизия? И в тази връзка, нашия апел, може би, за напред ще бъде да върнем ефира на Милен Цветков, който му беше отнет от нова телевизия. Но той да не бъде през националната телевизия, която така или иначе трябва да дава ефир на всякакви неща, а да бъде там, където той работи, което е достойното и според мен справедливото на края на неговия... И за да не може пак да изчезне това изявление, тук е БНР Варна, тук са други медии. И снимаме, за да може и това да иде на страницата. Вие сте свидетелите на това нещо, се казва тук. Филмът ще бъде предоставен безвъзмездно. Не искаме нищо, искаме да се покаже истина.